Радваме се да ви приветстваме на гала вечерята на автомобилизма, с която официално и тържествено закриваме състезателен сезон 2012. Същевременно сме особено радостни, че всички сте тук сега с нас, за да отпразнуваме заедно 20 годишнината на Българската федерация по автомобилен спорт. Аплодисменти наистина, напълно заслужени. Добър вечер и добре дошли на всички гости и от мен. Сигурен съм, че не само състезателите, но и всички в залата очакват с нетърпение връчването на шампионските купи. Мигът е особено важен, защото по този начин изказваме уважението си към труда на всички, които се занимават с нашия, да ви чуя, любим автомобилен спорт. Уважаеми дами и господа, уважаеми дятели на автомобилния спорт, официални лица, скъпи гости, особено ми е приятно да съберем отново заедно тук по повод гала вечерята на автомобилизма. На нея нашите шампиони от всички състезателни дисциплини ще получат своите отличия за сезон 2012. Тази вечер над събитието е още по-официално за нас, защото празнуваме 20 години Българска федерация по автомобилен спорт. Стартираме сезон 2013 с участието на два екипажа на Рали Дакар. Пожелавам късмет, успех и достойно представяне както на тях, така и на всички наши състезатели по състезаващи се в националните и международни надпревари. Весели празници и щастливи успешни нова година! Благодаря! Уважаеми гости, моля вашите комплименти! Благодаря ви! Следват купите за генералното класиране в дамския шампионат. Моля вашите аплодисменти! Няколко само за колегите от медиите. Комплименти, дами и господа. Благодаря ви. Дами и господа, вашите шампиони в отборното класиране, дисциплина автокрос. Ще помоля колегите да останат още маличко на сцената, тъй като има да получават и други купи. Те са за генералното класиране в група Макси. Така че още веднъж, дами и господа, на трета позиция Росен Даскалов, представлява от Иван Бакърджиев. На втора позиция Румен Донев. И на първа позиция Илия Царски.
И така, уважаеми дами и господа, сега ще помоля всички призьори от завършилият вече сезон 2012 да заповядат с отличията си тук на подиума за задължителната обща снимка, с която се надяваме да увековечим този прекрасен сезон. Пожелаваме на всички весели празници, всичко най-хубаво. Ha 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 ha!